Здравейте, аз съм Стоян и съм част от тренинг екипа на Софтуерен университет. Тук съм за да ви запозная с безплатният курс Programming Basics. Той е предназначен за напълно начинаещи хора, които имат желание да навлезнат в света на програмирането и да видят какво е това софтуер. В края на курса ви очаква изпит, който е по желание, но е входен за програмата по софтуерно инженерство на Софтуерен университет. Ако имате желание да навлезете в програмирането и да видите, че той е наистина много яко, може да кандидатствате на страницата на Софтуни.